Здравейте, аз съм Бойчо Попов, а вие отново сте с Апдейт. Предаването, което ви държи в течение с всичко случващо се в света на високите технологии. В първия ден след нашата лятна ваканция Ели ще ви срещне с Мартин Каденов, съосновател на TDB Play. Преди да видите интервюто обаче, нека не забравяме и традиционната ни рубрика Tech Week с най-важните новини от вече изтичащата седмица. Американският технологичен концерн Apple държа дългоочакваното си годишно събитие във вторник под лозунга «California Streaming». Събитието маркира година, през която Apple постигна рекордна печалба, до голяма степен благодарение на iPhone 12 от есента на миналата година, докато се бори с конкурентите си, недоволни от мощта, която притежава над софтуера на трети страни на своите мобилни устройства. iPhone 13 изглежда подобен на предишния модел. Основното предизвикателство за изпълнителния директор Тим Кук е да избегне типичното понижение на продажбите, което генерират други iPhone извън годината след големите хитове. Американската компания разчита изцяло на 5G технологията за новия си iPhone. iPhone 13 има OLED дисплей и трябва да се предлага в 5 цвята. Има, разбира се, и мини версия. Новите модели iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro и iPhone 13 Pro Max приличат на iPhone 12, но включват по-малък прорез на дисплея в горната част на екрана, по-бързи чипове и изцяло нови системи от камери. Apple оборудва новите си iPhone с нов впечатляващ видеорежим. Може да се използва за управление на зоната на фокусиране в видеоклипове, което пък създава усещане за заснемане ала Холивуд на семейния празник. Apple актуализира във вторник и своите умни часовници и своя базов модел iPad с по-мощен чип и по-добро камера за дистанционна работа и обучение. Повече за новия iPad обаче вижте в следващото видео. Това е новият iPad. Повече за него чуйте от Melody. Този нов iPad е пълен с апдейти. Да видим. Под капака му има по-мощен чип. A13 Bionic. Той ускорява още повече скоростта на A12 от миналогодишния iPad. Този чип е с 20% по-висока скорост и iPad-ът е по-добър във всяко едно отношение. От процесора и графичната карта до това, което Apple нарича неврален двигател. A13 изпреварва конкуренцията. Всъщност прави този iPad до 3 пъти по-бърз от най-добре продаващия се Chromebook и до 6 пъти по-бърз от таблетите на Android. Това означава, че потребителите ще имат още по-бърза реакция на устройството във всички операции, за които ще използват iPad. От ежедневната употреба, като съобщение, разглеждане на сайтове, до игра на висококачествени игри. Потребителите ще проучат новите му функции и приложения като Adobe Fresco с неговите суперреалистични акварели. A13 предлага всичко, което е необходимо на човек. Помощният процесор ускорява машинно учене от ново поколение. Апгрейднатата графична функция на чипа означава, че камерата прави чудесни снимки с подобрен автофокус, работещ при ниска осветеност. iPad-ът прави по-добри селфита от телефонна камера. Предната камера на iPad-а е много важна, например, за дистанционно обучение и връзка с семейство и приятели. Затова сме много доволни, че й дадохме по-големи възможности. Сега тя е 12 мегапикселова с широкоъгълен обектив, която прави изключително качествени снимки и позволява да се интегрират с популярни приложения на iPad Pro. Това е Center Stage. Вълшебното преживяване на iPad Pro влиза в този нов iPad. Това е функция на предната камера и чипа, която прави видеовръзките по-вълнуващи, като автоматично открива лицата и динамично прави корекции, докато те се движат или когато в кадър влизат други хора. Работи в хоризонтално положение и когато записваме вертикално видео. Така хората винаги са в центъра на кадъра, както и да използват iPad-а.
Функцията Center Stage не само работи с FaceTime, но прави видеоразговорите по-естествени в други приложения като Zoom, BlueJeans и WebEx. Може да се използва не само за видеоконферентна връзка. Потребителите могат да записват стрим с Center Stage функцията и в други приложения, включително в TikTok. Това прави iPad-ът по-производителен също като вас. Просто е по-забавно да се работи с него. Още една нова функционалност в този iPad, който потребителите обожават, е True Tone. Тя коригира дисплея с цветна температура на помещението, за да предостави повече удобство за очите. Като запазва популярния си дизайн, този iPad поддържа широк набор аксесуари, включително тънката си и лека смарт клавиатура, както клавиатури на други производители, като последната на Logitech. И разбира се, този iPad поддържа първото поколение Molyv на Apple. Операционната система на iPad прави ползването му лесно и естествено като истинския Molyv за хартия. Този нов iPad е снабден с операционната система iPad 15, която е пълна с чудесни нови функционалности. Например, можете да слагате widgets сред приложенията, с което да си пазите важна информация на десктопа. Новите контроли на мултитаскинга правят още по-лесно стартирането и ползването на няколко приложения едновременно. Бележките ви дават бърз и лесен начин да си запишете нещо където и да сте. Нека останем още малко на пазара на смартфони. Новата звезда на този пазар, Xiaomi, представи три нови телефона, таблет, проектор и още технологични решения в рамките на свое онлайн събитие. Така към портфолиото на китайската компания се присъединяват телефоните Xiaomi 11T, 11T Pro и обновеният White 5G Mini. След като по данни на канали сделът на компанията на глобалния пазар на смартфони нарасна с 83% на годишна база през тримесечието, приключило през юни, сега тя се опитва очевидно да запази набраната инерция. През отчетения период тя успя да продаде 52 милиона и 800 хиляди телефона, а това я прави втората по големина марка смартфони в света за първи път в нейната 11-годишна история. На този етап пред нея се нарежда само Samsung Electronics. T11 Pro е флагманът на серията. Онова, което ще ви впечатли още с отварянето на кутията, е фактът, че не просто пристига с зарядно, но и включва такова, с което може да зареждате не само телефона си, но например и лаптопа. Всъщност, това е и първият смартфон в света, който има патентована 120-ватова технология. Колкото до базовия модел в серията, той е със същата гърмина като Pro модела. Двата модела ще се предлагат в три цвята с матирано покритие и имат 5G свързаност. При 11T обаче няма 120-ватово зарядно в кутията, а се предлага 67-ватово кабелно турбо. Китайската компания зарадва феновете си с обновена версия на Lite модела си, а символът ни и в името отговаря на New Edition. Водещият регулатор в Европейския съюз, който отговаря за TikTok, започва две разследвания над китайската платформа за кратки видеа. Те са свързани по-специално с обработката на личните данни на децата и трансфера на лични данни към Китай. Ирландската комисия за защита на данните, която всъщност е главният регулатор в Европейския съюз за повечето световни интернет компании, тъй като централите им по принцип са базирани именно в тази държава, има право да наложи глоби в размер на до 4% от глобалните приходи на гиганта. През август TikTok обяви, че въвежда по-стриктен контрол над поверителността на тинейджерите в опит да отговори на критиките, че не успява да опази децата от скрити реклами и неподходящо за тях съдържание. Първото разследване е свързано по-специално с обработката на лични данни в контекста на настройките на платформата за потребители под 18 годишна възраст и мерките за потвърждаване на възрастта на хора под 13 години. По думите на регулатора, второто разследване пък ще се фокусира върху личната информация, която TikTok прехвърля в Китай и върху това дали компанията се съобразява с закона за данните в Европейския съюз при трансфера на данни в държави извън блока. Говорител на компанията твърди, че тя е наложила новите си правила за защита, за опазване на потребителските данни и разчита на одобрени методи за прехвърляне на данни извън стария континент. Американският технологичен концерн Microsoft, който е най-големият производител на софтуер в света, назначи президента и главен юрисконсулт Брад Смит за заместник-председател. Същевременно концернът представи и нова програма за обратно изкупуване на акции на стойност 60 милиарда долара. Новата програма за обратното изкупуване няма срок на валидност и може да бъде прекратена по всяко време.
Предишният план за обратно изкупуване на акции на Microsoft, представен през септември 2019 година, беше за малко по-малко сума – 40 милиарда долара. Компанията също така увеличи и 3-месечния си дивиденд с 6 цента на акция до общо 62 цента за акция. Книжата на концерна са поскъпнали с 35% през 2021 година, което пък я направи втората по пазарна капитализация публична компания след Apple. И завършваме с една любопитна новина. Космическата компания SpaceX на технологичния предприемач Илон Мъск изстреля през тази седмица първият изцяло частен екипаж от непрофесионални астронавти в околоземна орбита. Мисията, наречена Inspiration 4, е финансирана изцяло от милиардера Джерард Айзакман, който е основател на платформа за електронни разплащания. Той всъщност е и капитан на мисията. Освен него, на борда на космическата капсула Crew Dragon са още трима души. Хери Арсено, която е медицински асистент в онкологична болница. Кристофър Семброски, който получава своя космически билет, след като негов приятел го почели чрез лотария. И Сиан Проктър, която е бивш кандидат за астронавт и е подбрана след участие в реалити формат с бизнес насоченост. Екипажът прекара 3 дни в орбита и е първият изцяло частен космически полет на SpaceX. Нито един член от екипажа не е бил обучен астронавт. Технологията на ракетата пък се контролираше дистанционно от експерти на компанията. Мисията, която се документираше изцяло в стриминг услугата Netflix, имаше за цел и да събира дарения за детска болница в американския щат Тенеси. Четиримата астронавти също така проведоха научни експерименти. Това бе всъщност третата известна комерциална космическа мисия за тази година, след като Virgin Galactic и Blue Origin също осъществиха такива по-рано. На конкурентните компании на основателя на Amazon Джеф Безос и на Ричард Брансън предлагаха на богатите космически туристи само кратко потапяне в безтегловността, съответните им първи полети, на които участваха и самите основатели Брансън и Безоса, достигнаха границата на земната атмосфера. Както обещах и по-рано днес, колегата Ниели Кирилова разговаря с съоснователя на TDB Play Мартин Кадинов. С него те ще поговорят за състоянието на гейминг пазара през тази година и за опасността от потенциално отшумяване на гейминг бума с отслабването на пандемията от коронавирус. Вижте повече в разговора. Здравей, Мартин, и добре дошъл в новия сезон на апдейт. Започваме сезона с изключително горещата тема за гейминга, който през последната година и половина наистина преживява страхотен бум, така че ти благодаря, че се съгласи да ни гостуваш, макар и от дистанция. И аз благодаря за поканата и се радвам да се апдейтнем взаимно. Както споменах, 2020 наистина донесе огромен бум на пазара на игри. Важи ли същото за 2021? Какви са наблюденията ти до този момент? Изобщо има ли нещо, което се промени от началото на годината? Това, което локдауна и COVID глобално, национално, регионално, повсеместно направя, че ни затвори в нашите домове, при голяма част от обществото, и респективно това промени на мнозина начина, по който прекарват свободното си време. И нещата, които хората правят вкъщи, не са без край като опции. Респективно видеоигрите беше един от големия бенефициент, нали, допълнително подсилен от становището на Световната здравна организация, която каза: ами, във време на изолация бъдете социални, играйте игри с други хора. Така че съвсем естествено имаше голям ръст в горе-долу всеки един параметър. Брой хора играещи, прекарано време с видеоигри, разходи от крайни клиенти, потребители, направени от неща, свързани с видеоигри, с хардуер. Знам, имаше недостиг на почти всяка форма на хардуер, не само заради чиповете, но и в Тайван, но и заради други причини. И това, което сега случва с вече, аз не би казал отминавайки COVID, а по-скоро човечеството, адаптирайки се към COVID и намирайки в голяма част от случаите едно средно положение между спазване на намерки и социален живот. Това, което се случи като естествено продължение, че от една страна хората наваксаха пропуснатите неща, които не можаха да правят като пътувания, среща с познати приятели, аутдор активности от всякакво естество.
и респективно това намали количеството време, което прекараме в видеоигри, така че по-скоро се връща към новото нормално. И това, което така в макро смисъл индикациите сочат, е, че ще се върне към един по-плавен и постоянен. Всъщност видеоигрите колективно всичките подразделения с един постоянен ръст година връз година през последните вече много години. И ако кривата, да кажем, е била така, през тези години това, което COVID направи, един спайк и сега се връща и новата кота нула ще е една идея по-високо, просто защото повече хора вече имат допълнително количество хора и сме изградени афинитет към темата видеоигри. Добре, това не прави ли ситуацията малко по-трудна за големите студия, специално тези, които са листнати на борсата, защото в крайна сметка инвеститорите ще очакват от тях все по-големи резултати, а пък с навлизането на ваксините, да кажем, че интересът в един момент вероятно ще спадне, тъй като хората наистина ще прекарват повече време навън. COVID е един от, макар и много осезаем фактор, е един от... Един от многото влияещи фактори всъщност на икономиката, която е свързана с видеогейм индустрията като цяло. Нали? Не само производството и продажба на видеоигри, но и всичките развойни индустрии, като електронни спортове, ентертеймент формати, шоу, лайвстриминг, видео он димант и прочее, прочее. Така че факторите, които обославят глобалния, системния глобален ръст на видеоигрите са много. Така че дори ако предположим и допуснем, че да кажем COVID е дал плюс 20% и сега стане на минус 25%, т.е. нетна загуба от 5%, то другите фактори на растеж ще надмогнат този спад от този bounce back от COVID-а и пак видеоигрите ще продължат да растат, защото всъщност количеството електронни устройства и достъпа до интернет продължава да нараства и все повече и повече хора избират видеоигрите като форма на забавление. Относно напрежението на плещите на създателите на видеоигри, от една страна то е огромно, но от друга страна то е средица привилегии, бидейки на върха на така най-динамично развиващата се и може би най-богатата ентертеймент индустрия. Така че всеки си има своите предизвикателства, но не мисля, че трябва да ги мислим на този етап. Нали, тук има и допълнителни фактори, примерно като това, което виждаме е една инициатива започната преди 2-3 години така по-агресивно от Team Sweeney, от Epic и от Fortnite за либерализирането на от хегемонията на App Store-овете, условно ли, Google Play, App Store и прочее. И за всъщност твърде големия, според издателите на видеоигри, дял, който те взимат и рестриктивните си политики. И преди една-две седмици в Южна Корея беше положен почти в финален стадий такъв прецедент, в който законодателството, регионалното законодателство задължава либерализирането от Big Tech в тази насока, което пък на свой ред би вкарал повече игри в издателите, повече пари в издателите на игри. Така че динамиката е изключително висока, случват се интересни неща. Тепърва, вече наскоро четох едно много интересно изследване, в което нали, следващата най-голяма пазарна ниша, образно казано, поколението Z, всъщност възприема игрите, това е много любопитно, все повече и повече и като средство за комуникация. Тоест, по начина по който ние сега с теб говорим в Zoom, по същия начин поколението Z все повече и повече възприема Roblox или Fortnite или Valorant като мястото, в което ти влизаш не задължително само единствено за да играеш, а просто за да си хенгаутваш, т.е. това ти е комуникационната среда, защото ти дава инструментите и контекстите. Гледахме концертите в Fortnite, след това в Roblox, съвсем наскоро Riot Games със своите нали, концерт на Pentakill, който направиха виртуално и цяло виртуална банда. Така че гейминга се видоизменя толкова рязко, че по-скоро той неусетно се вплита в поп-културата и вече и музиката свързана с видеоигри. Все повече и повече от портфолиото на един от големите хитове на Netflix за миналата година беше Witcher. Сега предстои следващия Witcher. Очаква се излизането на Arcane, което е историята на Riot Games и на League of Legends в вселената на игрите, така че вселената на филмите. Така че гейминга от
така прокуденото във ъгъла гик занимание, което беше възприемано преди 20-ти на години, вече така пуска пипала и корени във всички насоки на съвременния начин на живот. Много се радвам, че спомена Netflix, защото наскоро компанията обяви, че също има амбиции да навлезе в индустрията за игри. Как гледаш на това решение и реално Netflix може ли да бъде заплаха за големите студия, предвид огромното съдържание, с което разполага? Поред мен, точно в този контекст попаднах нещо много интересно, което е бюджетите за R&D, Research and Development, респективно в, ако не се лъжа, беше Activision Blizzard сравнението, Netflix и друга голяма компания, примерно от ранга на Electronic Arts. И в общи линии на Netflix бюджетите за Research and Development бяха шесткратно по-високи, надвишаващи 10 милиарда. Което, нали, чисто като поведение, Netflix много наподобява това на Amazon. Т.е. това е една изключително агресивно експанзивна компания, в която с разбирането, че придобиват нови вертикали, бизнес и нов пазарен дял, те могат да оправдаят по-големите инвестиции. Аз лично очаквам две неща да излезат като резултат от включването на Netflix. Първо е много сериозен знак. Най-горе-долу, когато се случва на стриминг платформите в момента. Netflix дойде и направи disruption до степен такава, че бидейки HBO Go, условно бидейки едно и също нещо като Netflix, всички забравяха извънно за HBO Go, защото толкова много съдържание, толкова много бъз около Netflix. Така че това предстоят едни... Те също са няколко платформите, на които следва това голямо преразпределение на пазара. Едното е subscription моделите, т.е. ако игрите преди 20 години бяха продукт, който ти си купуваш в магазина, в кутия, след това ставаха продукт, който си купуваш онлайн, след това ставаха продукт, който ти е безплатен и ти извършваш евентуално микротранзакции вътре и все повече и повече върват като контент зад paywall, нали, голяма част от игрите. Т.е. плащаш си 9,99 на месец и получаваш една турба игри, която също като Netflix, нали, като философия. Това е едното, нали, cloud computing и cloud gaming вече се задава, което заедно с 5G е друг допълнителен катализатор. Така че мисля, че никога не сме живели в по-интересни времена за видеоигрите. И допълвайки, нали, вечния фактор за неизбежният disruption, който дебне за тъгъла, както беше с Pokemon Go. Мисля, нали, чакай сега, какво хората, мобилни телефони, навън, в физичен свят, нали, няма такова нещо. Точно две седмици по-късно от тема за видеоигра стана, нали, доведе до невероятни куриози, мой любим за всички времена маркетинг в България, в една симпатична дама, която продаваше гевреци. Беше се екипирал с телефон, за да знае къде ще е следващия Pokemon Gym. И това е такова събитие, което на физическа локация се случва толкова неща и там се събират много хора. Така че дамата, която продава гевреци, дебнеше къде е джима, за да може да отиде дали при своите клиенти. Така че много вектори сочат към така интересни неща и този disruption, който винаги може да дойде, прави според мен обективно една от най-интересните пазарни ниши за следене. Добре, и същевременно Китай нанася много сериозен удар на тази индустрия. Буквално преди дни страната реши, че ще спре да издава лицензии за нови игри, което е доста сериозен удар по компании като Tencent, което знаем, че е сериозен играч в този бизнес. Китай говори все повече за пристрастяването към игрите, изобщо нарича ги опиум. Как гледаш на всичко това и как то ще повлияе на индустрията, защото може да пренареди картите предвид влиянието на Tencent, което ще отслабне? Ами това е много интересен въпрос. Нали, всъщност той е нали, в един така демократичен свят, в който живеем ние в България, в Европейски съюз и Америка и така част от света. Всъщност има една държава и една много силна икономика и една сила, която диктува немалко част от дневния ред на човечеството. Има съвсем друг режим на управление.
И в много направления, нали, Китай прави точно обратното на това, което ние като граждани на Европейски съюз бихме искали да се случи в нашите държави. Така че, нали, от една страна има, значи ако Китай прави нещо, обратното е правилното, нали, има и този начин на разсъждение, но чисто бизнес гледна точка също те направиха две много рязки и много крайни действия едно след друго. Първото беше да ограничат възможността на лица под 18 години да играят повече от 3 часа и половина на седмично онлайн игри. Тоест, и то е фиксиран таймслот, примерно понеделник, сряда от 8 до 9 и уикенд е 2 часа и половина или нещо от този сорт. Нали, това е едното. И другото, което е издаването на нови игри. Така че това със сигурност ще остави, и то започна да остави и ще продължава да оставя своя голям отпечатък. Дали, такива решения в общи линии са като щракване с пръсти, което води до двуцифрени изменения в пазарната капитализация на компания от Rugger от Tencent. Така че те първо ще видим трайните отпечатъци. Нали, Китай не е популярен с това, че променя този тип решения. По-скоро можем да очакваме, че това е една твърда политика, която ще предстои от тук насетне. Но ще видим... Всъщност, гейм индустрията от известно време има този въпрос пред себе си, защото Tencent всъщност е една от компаниите. Това е най-големият издател на видеоигри в света. И те са толкова агресивни в своята експанзия, че мисля, че статистически за 2020 година и за 2019 те придобиваха по едно студио средно на 3 дни. Тоест, буквално екипи на Tencent, които обикалят целия свят и ходят и правят шопинг на студия. И се заговори за протекционни политики на национално ниво, индустрията и прочее, прочее, прочее. Добре, превръщат ли се компаниите от сектора за игри в по-желан работодател у нас? Особено на фона на пандемията в момента. Ние сме малка такава, т.е. ние, нали, не правим игри, ние правим горе всичко друго, освен самите игри. Т.е. участваме в маркетинг, в публишинг, в организирането на ивенти, стриминг, съдържание, комуникация и така нататък. Така че пак има няколко. Бих казал, че има 2-3 сериозни фактора, които обославят вдигането на принципи и интерес. Първо е думата игра. Мисъл, нали, тя думата е self-explanatory, мисля, ма се обяснява. Всички обичаме да играем под една или друга форма. И всъщност за много от хората срещата с технологиите минава именно през игрите. Така че по дефиниция темата е интересна. Второ, гейминг индустрията в България започна да произвежда системно все повече интересни новини и заглавия. Тоест, работейки в различни компании в гейминг индустрията, ти правиш неща, които всъщност достигат до много хора. Примерно историята на Троя, която всеки българин по една или друга форма вероятно знае, може би най-успешната интерпретация на видеоигра е изцяло на български екип. Миналата година излезна и тя седи на компютрите на няколко милиона души глобално. Тоест това чисто като културен продукт е едно от по-значимите неща, някога излизали от България изобщо. Защото ние сме малка езикова група, 7-8, 10 милиона глобално. Така че за да създадем значителен продукт, който има значение в световен мащаб, той не трябва да е на български. Нали, за добро или лошо, България не е известна със своите глобални мултипазарни културни продукти, но не е такъв случай. В смисъл, нали, това е Троя. От друга страна, Ubisoft систем, нали, България са правили много AAA заглавия, включително първи персонаж от женски пол в Assassin's Creed преди 10 години е творение на български екип. И още много други примери. Вече има повече образователни възможности в тази насока, така че гейминг индустрията става се по-атрактивна дестинация за работа. Но пък от друга страна, за технологичната част, тя се конкурира в бизнеси, които в България са с по-висока добавена стойност, и там гейминг индустрия да предложи нематериалната си добавена стойност, нали, тип среда, проекти, цели, мисии, идеи и така нататък. Но като цяло, моите лични очаквания и не само очакванията ми, и тенденциите са за постоянен плавен ръст. Но аз лично се надявам да не е толкова далече времето, когато се появи някаква форма на дизръпшен от българското гейм студио, защото
Някакси вече критичната маса се понатрупва. Тоест има вече много хора, които много време са работили в тази сфера, които са работили в по-корпоративна среда, след това са опитали първи стартъп, втори стартъп, след това различни екипи, така че според мен ни чака ни органичен плавен ръст и живот и здраве експоненциален скок. Добре, за финал ми се иска да кажеш какво да очакваме от гейминг маратона, който организираш. Ами, това е много любимо за нас събитие, което се провежда на 19 септември, но голяма част от информацията е налична на сайта и от момента, защото това е един своеобразен празник и фестивал на видеоигрите в най-широки смисъл. В него ние си колаборираме с 42-ма артисти, ги наричаме ние. Тук някой мога да ме замерва с камъни за това нещо, което казвам, но 42-ма стримера и автори на съдържание, които всъщност ще забавляват себе си и своята аудитория с игрите, които обичат. На миналото издание имахме 55 игри, които бяха играни, които са на различни платформи от различни епохи и векове дори игрите, в които играхме. Така че ако човек има афинитет към видеоигри или има любопитство да разбере повече за тях, Gaming Marathon е един изцяло онлайн фестивал, в който от комфорта на телефона, компютъра, лаптопа, таблета, всеки сам или с приятели или в Discord call заедно могат да гледат и да се насладят и да участват. Така че стараем се да предложим на всеки го по нещо, без значение дали е хардкор фен на видеоигрите или е човек, който си каже, дайте пък да видим. Супер, пожелавам успех на Gaming Marathon и много благодаря за интервюто. И аз благодаря, Лена. А с това слагаме и край на днешния епизод на Update. Разбира се, може да ни гледате отново утре, точно в 19.30 часа. До тогава не пропускайте всичко, което се случва в света на технологиите, в страницата ни в Facebook, както и в InvestorBG и BloombergTV.BG.